Днес ще разберем кой пистолет на дистанция от 20 метра е по-добър. Този с грингас или този с бутилки CO2. Ето ги мишенките, разстояние 20 метра. Сега ще ги видим. Почваме с CO2. CO2-то се представи доста добре. За 20 метра. Нека да видим и грингъст. Сега е ред на грингъста. Нека да видим дали ще е по-добра. Ето какво се получава от зелената газ и ето какво се получава от CO2 бутилката. Всичко оцелено. Спуска е по-мек на зелената газ, на CO2 е много по-твърд. И това си оказва влияние. В заключение, и двата са хубави, но хората, които предпочитат твърд спусък, за тях е този с CO2 бутилки. А тези, които предпочитат по-мек и прецизен, за тях е грингъста.